Искаш да се пробваш срещу мене? Ела и се вземи, ела и се вземи. Знам всичките ти схеми. Ела и се вземи. Криско Битс, Гери Никол. За тебе имам кутия пълна стани. Ела и си вземи, ела и си вземи. Какво ще ти се... Изпълнението е на някаква дама, която не я познавам. Това е приятна, занимателна музика за млади хора. Гери Никол. Много шумно. Ами като такт и музика е приятна. Да, И доста секси пилна дамата. да. Текста винаги е много скучен. Това е вече изкуство. Този жанр не е за мен, обаче не мога да не ценя професионализъм. Световно ниво. До тук няма и нещо натрапващо се вулгарно. Няма такова нещо. Сега не мога да я сравнявам с Уитни Хюстън. Клип е също много хубав направен, да. Ами като глас е добре. Текстът ми звучи елементарно. Приемам го, аз не съм консервативна. Гони се световен стандарт. Много професионално. Това е нека от нашите звукозаписни агенции. Чудесна операторска работа. Момичетата си вършат работата също. Това ли е Криско? Христо. Дето го подават по телевизията. Много се повтарят репликите непрекъснато, едни и същи. Чувам думи, които нямат кой знае какво съдържание за една песен. За мен те изпъкват повече. Момичетата от самия Криско. Това е хип-хоп нещо. Танц, който е модерен сега в момента. Не мога да си спомня кой беше Криско. Криско добре го изпълнява. Много богато, много скъпо, много изискано, много финно и съвременно, модерно. Без да искам, понякога съм виждала толкова открити наглости, точно в рап изпълненията, че тя ми се стори на границата. Греша ли, не знам. Мене ми харесва. Харесва ми. Прецизно направено, професионално. То едно момиче ли е само? Много младежи го обичат. Тя също надскача възрастта си. Аз дори забравих, че въпроса, който ми зададохте, че е само на 16 години. Браво, много е добре.